ние събрахме 36 подписа, т.е. под искането за обявяване на противоконституционно решението за налагане на мораториум върху правото на граждани на страни членки на Европейския съюз, се подписаха всичките 36 членове на парламентарната група на ДПС и така подписано искането е предоставено официално на колегите от парламентарната група на Коалиция за България и очакваме тяхното политическо решение за подкрепа или не подкрепа на тази инициатива на Движението за права и свободи. Разбира се, трябва да вземем предвид факта, че председателя на парламентарната група на Коалиция за България, господин Станишев, е в чужбина, той днес утре ще се върне. Убеден съм, че колегите ще проведат заседание на своята парламентарна група, предполагам най-късно следващия вторник. И ако отговорът им е положителен, сряда тази инициатива ще бъде финализирана с внасяне на искането до Конституционния съд. Ако евентуално, не бих искал да дори да допусна такъв вариант, защото този казус трябва да намери своето решение в духа на статута на България като пълноправен и коректен член на Европейския съюз. Но ако все пак, не дай си Боже, не получим подкрепа, аз ще напиша едно типово писмо до другите 5 органи на държавно управление, които имат право да се обърнат към Конституционния съд. Това са президентът, Министерския съвет и тримата големи от съдебната власт. Главният прокурор, председателя на ВКС и председателя на ВАС. Предполагам, че ще изпратя приложено искането с много кратък текст, че парламентарната група, водена от категоричното си убеждение, че решението е противоконституционно, състави текст на искане, събра си 36 подписа, но за съжаление не успя да постигне изискуемия минимум от подписи, поради което се обръщаме към тях. Ако евентуално уважат мотивите в това искане, да се възползват те от правото си по Конституция да сезират Конституционния съд. Оттам нататък какво би било тяхното решение, вече не смея да гадая и да коментирам. Весела Веселинова, канал 3. Господин Минчев, ще промените ли решението си, с което вие гласувахте за удължаване на мораториума върху продажбата на българска земеделска земя? Вие питате за парламентарната група или питате за мен? Вашето лично мнение. Моето лично мнение е категорично. Не мога да променя нещо, за което аз съм гласувал и съм казал да. Съществуват протолатифундистски отношения в ползването на земята. Какво значи това? Пояснете ми. Протолатифундистски отношения са такива, когато един арендатор владее огромни количества земеделска земя. Това са неофеодални отношения в условията на постмодерна, следмодерното общество, които рано или късно ще прераснат в истински латифундистски отношения. И каква е целта? Целта е останало без средства българското население, хората, които владеят земята и са наследници, да продадат тази земя. В България условията на село са такива. Циганите крадат, българите продават, защото това е нашият културен модел. Ние не можем да посегнем на чуждото и продаваме това, което имаме, за да можем да живеем. Такива са условията в българското село днес.